Părțile cu mare. La pisă, Asenra Svetnicu. Procete, Stefan Răpungie. Имало едно време сто комара, които решили да отидат на пазара да си купят иглички за тънките зурлички. Обули си те белите панталони от макарони, облекли си зелените фанелки от зелки, нахлузили си червените бутушки от чушки, наложили си рунтавите калпаци от котараци и тръгнали като истински юнаци. Вървели, вървели, стигнали до една сливка, па спрели да си направят почивка. Събули си тогава белите панталони от макарони, съблекли си зелените фанелки от зелки, изхлузили си червените бутушки от чушки, отложили си рунтавите калпаци от котараци и легнали на сто меки дюшечета от мечета. Лежали, лежали, починали си, пастанали. Обули си пак белите панталони от макарони, облекли си зелените фанелки от зелки, нахлузили си червените бутушки от чушки, наложили си рунтавите калпаци от котараци и тръгнали като истински юнаци. Вървели, вървели, стигнали до втора сливка, па спрели пак да си направят почивка. Събули си пак белите панталони от макарони, съблекли си зелените фанелки от зелки, изхлузили си червените бутушки от чушки, отложили си рунтавите калпаци от котараци и легнали на сто меки дюшечета от мечета. Лежали, лежали, починали си, пастанали. Обули си пак белите панталони от макарони, облекли си зелените фанелки от зелки, нахлузили си червените бутушки от чушки, наложили си рунтавите калпаци от котараци и тръгнали като истински юнаци. Вървели, вървели, стигнали до трета сливка, па спрели пак да си направят почивка и тъй като по пътя имало много, много сливки за почивки, нашите комари, за тяхна беда, още не са пристигнали в града. Лека нощ, мили деца!